да имаш собствено мнение изисква да имаш кураж. Кураж и да се чувстваш комфортно другите хора да си мислят, че си в грешка за дълъг период от време. Нали? Ей, така сме. Само скоро извинявам се, премахна тия вече излишните линии. На ей така графика, нали, аз казвам, даунтренда не е потвърден, не може, никой индикатор не е преграл, не може това да е върха на булмаркета, да е бил 64K, при кай приключи матча. До е тук, 2 месеца съм в грешка. Нали? 2 месеца вече съм в грешка. След това тръгваме нагоре и вече сме на нов all time high на седмична графика. Вече съм 6 месеца чакам да имаме пълно потвърждение, че не съм в грешка. Чувствам се комфортно. Хората си мислят, че съм в грешка. Чувствам се комфортно. Щото си нося кръст. Щото съм, как да кажа, не съм дете, да кажа някой друг ме е виновен. Не, брат. Аз натискам buy бутона, аз натискам sell бутона. Аз купувам криптовалути, аз ги продавам. Няма се оплакам на някой да кажа, план би ма излъга. План би каза, че 100K ще бъде до края на годината, брат. Много тъпо е, много тъпо. Аз вярах на план би и той ма излъга, брат. Няма на никой да вяраш, бе. На себе си вярваш. Добре, добре. Последен път само пак да го пусна, защото наистина умирам с вях. Биткоина няма стане никога повече 60 хиляди. Никога. Единствената възможност биткоин да стане 60 хиляди е да дойдат извънземни, да превземат земята и да се окаже, че всъщност Сатоши Накамото е бил извънземен, който искал да прокара извънземната валута и това да е новото разпращателно средство. Само тогава мога да видим биткоин отново на 60 хиляди. Омай гад, ужасно смешно, как ти бе? Да, изиска се кураж. Хората си мислят, че си грешка. Hall of Fame на критиците на Майкъл Селър. Нека да видим какво са казвали. Това вече е истинска депресия. Кой ще е достатъчно тъп да даде пари на заем на един комарджия? MicroStrategy увеличава парите, които търсят те на заем до 500 милиона долара. Само искам да кажа, средната цена за покупка на биткоин на MicroStrategy е 30 000 долара. На цена от 60 000 долара те си удвоили парите. Но много е важно, защото има хора деца на 10x, има хора деца на 20x, има хора деца на 100x. То хубаво, брат. MicroStrategy са само на 2x, обаче са с 3 милиарда напред. Нали? Те ето го е тоя. Майкъл Селър е... Комарджия. Сещате ли се, като ги покриях тия новини? И говорих, че Майкъл Селър или е... как се казва? Или е ужасно интелигентен и не знае точно какво прави, или е пълен комарджия. MicroStrategy. MicroStrategy срещу Coinbase. Кое е прокрипто? Така, схемата на Майкъл Селър. Така, закупуване на биткоин е главната ни дейност, заяви MicroStrategy. MicroStrategy изригват с още 3900 биткоина. Ще купят ли и вашите? MicroStrategy вече имат 100 000 биткоина. Окей, what? Майкъл Селър ще продаде ли? Майкъл Селър наистина е ненормален откачен лут от преди 3 месеца. Най-вероятно от последният им заем. И стигам до Майкъл Селър, който или е най-рационалният... 1 милиард долара заем. И казвам, или е най-рационалният и най-здраво мислещия... човек. Или е най-лудият човек. Ето го, Питър Шиф. You're truly insane. Ти си наистина ненормален. Това е коментарът на Питър Шиф. Си малко ми пресел. Майкъл Селър, Майкъл Селър от MicroStrategy лънчва at the market securities offering за flexibility, for flexibility to sell up to 1 billion of its class A common stock over time. Ето го тук е offering. Като парите ще отидат за нуждите цяло на компанията, включително и за купуване на биткоин. Компанията е машина за принтиране на пари. Те правят по 15-20 милиона всеки месец печалба. Те финансови проблеми нямат. Те нямат нужда от инжекция от кеш, от пари в брой, че да сплатят заплатите. Те варят много повече пари от разходите си. Те са компания ужасно много на печалба. Само преди 3-4 дена, една седмица вече, той каза, търсим заем за 600 милиона, взимам 500 милиона, предложиха му 2 милиарди и половина, той взе 500 милиона, вчера беше потвърден вече заема, че е получил парите и в момента той акумулира биткоин. А сега търси още 1 милиард, по нов начин. Той вече е налял милиарди, вече има близо 100 000 биткоина и не се спира. Да, или Майкъл Селър
е един пристрастен, неокуритен, как беше думата, хиде код показната. Кумарджия. Геймборджия, ми това ми за думата на английски. Та е един такъв пристрастен хазартаджия или абсолютно адекватно анализира, ето това нещо, което прочетахме, разбира какво означава. Правилно диагностицира болестта, на която това, което прочетахме преди малко, е симптома. И взема правилното лекарство към тази болест. Това е един вариант. Другия вариант е, че Майкъл Селър е truly insane. Наистина е ненормален. Наистина си е загубил ума. И питаш, че каза следното нещо. Ако биткоин наистина ще бъде успехът, който ти казваш, че ще бъде, MicroStrategy вече държат повече от достатъчно наброй биткоини, за да направят всичките акционери богати. Те имат вече 91-92 хиляди биткоина. Твоите действия не са в синхрон с твоите думи. Тези действия, които правиш в момента, са действия на отчаяние. Правиш всичко възможно, за да държиш биткоина да не крашва, да не пада надолу. И купуваш колкото можеш повече, за да направиш едно дъно на цената, да не пробива надолу, за да не почнеш да бъдеш на загуба. Като един човек казиното, който продължава да залага, надявайки се да излезе на печалба. Майкъл Селър към момента си още не печалба. Средна покупателна цена на неговите биткоини 24 000 долара. Точно сега в момента цената на биткоина е, сега ще видим, 40 300 долара. Пити, който начава Питър Шиф, е в шок, не може да повярва. Когато види един CEO, който показва истински conviction, looks like. Какво е истински conviction? Conviction означава да си супер усебен, супер целенасочен, супер убеден, да си взел решението и да си носиш кръста. Аз също съм си взел решението. И заради това, нито продадох биткоин на 60 000, нито на 20 000, нито на 40 000, нито на 30 000, нито пак на 30 000, нито сега на 40 000. Взел съм си отдавна решението. Начертал съм си една карта с един план. Имам много ясен план, кога ще продавам. И преди моят план да се случи, нямам никакво намерение да продавам. Никакво. Замислете се, вие имате ли план? Замислете се, това тук болесно състояние ли е? Или това е част от свободната пазарна икономика? Замислете се, Майкъл Селър ненормален ли е? Или знае много добре какво прави? Аз отговор сам за себе съм взел. Не мога да взема за вас. Вие сами трябва да вземете решение. Сами да се направите извод. Ще има само 10,5 биткоина. Не 20,5 милиона биткоина. Не 21 милиона, ами половината. 10,5 милиона биткоина. Само толкова биткоин ще има в пазара, който можеш да купиш. Защото MicroStrategy най-вероятно ще притежава половината от всички биткоини. До около 10 години ще си купят собствена държава. Да, да. За Майкъл Селър. Или е най-големият хазартна личност, или просто имаше достъп до информация, до която ние нямаме и съответно той действа. Нали? Защото ако знаеш, Oracle купуват, Facebook купуват, Netflix купуват, Alphabet купуват, Intel купуват, IBM купуват, AMD купуват. И ти ще купуваш. Преди те са заявили публично и преди да изрекне цената. Следващите. MicroStrategy, така, няма по-голям poster child for crypto hubris, не знам как го преведа, than the Lord of Cyber Hordes. Това, което може да се случи, е да бъде форсиран Майкъл Селър да ликвидира цената на биткоин, много по-ниска цена от там, къде ги е купил и съответно гледа само гош стани и така нататък. Кога е това пуснато? На 19 май, естествено. Точно при каскадиращите ликвидации, при първия ден на дипа. Виждате ли ги хейтерите и нокоинерите как плюят? Точно на първия ден на дипа. Ето тук, на тази дата, докато Майкъл Селър продължава да акумулира биткоин на по 30 000 долара, ето тук при, ма точно това, че трябва и така да се направи, за да се разбере, при ето големия страшния червен кендъл, даже знаете ли какво ще го направя? Ще го направя на по 2 часова графика. Че да може наистина да се оцени за какво стана въпрос. На ето такава графика, нали? При игла до 29500, те казват, сега ще видят, като се ликвидира Майкъл Селър. Злобари, бе, пълнито за засливи го злобари. Но кой, нали? Margin call, сега ще ликвидират Майкъл Селър. Селър, so fact, е това казват, нали? Основно, когато прекара следващите 10 години в съда да се защитава и да обяснява защо е промотирал една pump and dump схема като биткоин. В физическа болка сам човек. Ужас. Хейтър и пълни човек. Помня, когато се подиграха на Селър за това, че е взема 500 милиона долара на заем с 6% лихва и трябва да върне заема 2028 година. За да купува биткоин на по 37 000 долара. Сега на доста хора ми са, ще са купували биткоин на 37 000 долара. Направо ще пусна анкета. Махам старата анкета. Старата анкета беше
Чакате ли дипа 20-30-40к? Чакате ли да купите? Да, чакам корекция. Чакаш, брат, чакаш. Между да правиш долар cost average, да купиш 10% от парите сега, с 10% от парите след 3 дена, след 10% след още 3 дена, след 10% след още 3 дена. Чакай дипа. И чакай, чакай. Ще почакаш. Та, пускам анкета. Ето, особено тия чакащите, най-вероятно ще кажат да. Бихте ли желали да купите биткоин на 37 000 долара? Нали? Много път съм говорил. Е така, като си на 60к, всеки иска да купи на 30к. Даже на 37к бит купил. Като пах на 30к, всички спяха. Ще ли ви се да се върне цената на долата 37к, за да купите биткоин? Отговорът е да, само и единствено. Ако бихте удвоили това, което имате. Абсолютно пример. Някой има, е имал 10 000 спестявания, вече ги е налял в биткоин и неговите, да кажем, от тия 10 000, ай, налял ги всичките и вече примерно от 30к, точно 30к ги е налял, в момента примерно вече тия 10 000 са 20 000, в момента има още 2 000 в банката, ми той да се върне на 37к, ти почти нищо няма купиш на фона на това, което имаш, нали? Та само ако ще си удвоите, да, ще си удвоя криптото. Не, само скоро, ще ли се да купите, ще си отвоя криптото или първи покупки, разбрахте? Не, няма да направи разлика, ако купя още, нали, разбрахте? Да, това е анкетата. Естествено, че аз искам падна 37к да купя, нали, аз бих купил, ако падна 37к, това е очевидно. Но въпросът е, ще има ли разлика в портфолиото ви, ако падна 37к? Подготвили сте ли, продавахте ли апартамента, готови ли са парите? Това е въпроса. Ако ще карате още 2000, пък вече сте купили 10 000, значи келфеда. Най-ниската покупателна е на 32к май месец. Та. Смееха му се. Ще трябва да върне заема с 6% лихва. 2028, брат, сега сме 2021, след 7 години. За да успее да не е на загуба от този риск, който е поел Майкъл Сейлър, когато взема 500 милиона долара на заем с 6% годишна лихва за 7 години падеж. За да не е на загуба, цената на биткоин 2028 година трябва да бъде просто 56 000. От 37 000, там където той ги е купил, трябва да бъдат просто 56 000, за да не е на загуба. Какъв е шанса да е на загуба? Според мен е доста минимален.